И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Хриска Бейк, ще играем. Ще направя поръчка на това в Майнкрафт сега. Значи бях казал в другия ми клип. Разбира се, който го е гледал, че ще правя поръчка. И никой не отговорил. Добре. Добре. Давали са лайкове. Това е. Аз съм написал в момента, ми трябва теята ми. 4 така ми трябват. Сигурно трябва да говоря, но... Кой да говоря? Има малко тишина. Аз бях казал пак да се запише за гибове, но пак никой не се е записал. Значи няма гибове. Просто. Нали аз няма да го правя на компа такива работи. Но ли ще напиша всички тези хора, които са записали за гибове, ще ги върте и ще имате победителя. Какво победителя? Си казваш, че това този кош ще ни стигне. Бро, много бъги. Аз после си изстреля този бог, защото съм бъги играта, препати бъговата. Мисля, че тук ще... О.
Тук буквално се обърквах. Част на турчвайте. Добре, значи избягахме от пещерата. Ето е нашата къща. Намерихме айрон, почти стък. И сега тези torchwood трябва да ги оставим, разбира се, в нашата къща, защото трябва да имаме количество torchwood така. Да се намират, когато искаме да покупаем, да имаме. Това е много яко, човек. И ще се върнем. И добре. Мисля да изпълним цялото видим дали има. Мисля да изпълним вилиджа, за да видим дали ще има карна. Вау, човек, това изглежда силно с шарет. И аз не мога да сложа шарет, човек. Искам сега да сложа един шарет. Знаеш колко ще ми е кешно, ако няма да го тече пак шарет. Оф, не мога да скопна. Замедим, че броните нип. Аз помня, че тук нямаше такива неща. Нямаше тайно, което е лошо. Защото тъмън на мен ми трябва малко айрон. Не знам защо. Просто взимам айрон, защото някакъв път може да ми трябва. И това може да ми стъпи. Уау. Уау, това се чупи и май може да се крафти с него. Нищо. Уау, това чупихме и те не мога да сложим нищо. Само ще сложим две купчета от каблстоун. Такова да не може да се чупи. Може, така да ще по-яко. И тук е моята стая за мъчение. Значи, това нещо ще да го забравя. Значи, да мога когато си купаех или реши да снимам клип и викам, мързима сега в момента. И се сетих за Дом Калибър и тъмо ми изгледах клипа на да покесим писат, защото той беше направил такава стая за измъчване на вилиджери. И аз направих така. И сега ще поговорим за моят YouTube канал. Как ще стават нещата. Значи, както видяхте, имам ново име за банер и за банер и някакви други неща. Но не съм много сигурна. Но скина си, моят скин мисля, че е бат якия. Да го махнем. Също, ако искате да видите
как игра на живо. Влезте в сервера на Влади. В описанието сложа линк към IP-то на сервера. Сервер се казва Vladicraft SMP. IP-то е fms.playms.p. Порта не го знам, ще го видя от клипа. И добре хора, нямам се клипа ви харесал. Ако не така, дайте ни палец нагоре за мой канал. Аз бях Теролиската и до нови срещи.